Чакай, готов ли си? Да. Едното коляно, другото краче. Хубаво на дядо, хубаво да гледай. Ти сега мъки, танталови мъки. Ой. Тръгва той, тръгва. Той загуби го ореха. Ма хубаво снимка, Ваня. Пу! Аз се бръкне в кофта. Дай си защипа ръката. Съвсем, дай, той е съвсем. Не! Не. Не! Не! Много е сладък. Абе, не бъркай да бе! Ей! Обаче ще кара се ръката и я записва. И почне да плаче. Ей, надяна картинка. Чакай да не тъй стария майка ли. Къде се намага папа? Чакай, бухата е. Тя избяга ли видяна? То с муха. Къде отиде тя? Искаш ли? Чакай, че ще тръгне. Да му дадем слива и си. Има ли Чакай, си? дай му. Има ли една? Чакай, тати ще ти даде една слива да нахраниш кучето. Бал. Дай на кучето да пада. Кучето, две ручи ги еде. Още една слива иска да му дадеш. Чакай, тати ще даде да нахраниш кучето. Тук има една, даже озряла. Айде, Макс. Още ли бе? Още ли иска? Ой, не иска. Абе, ще ти изям и скачането сега. Къде отиваш, бе? Чакай. Ай, че вие да ме чака, трябва да разказва урока. Има 3 урока да още. Защото Елена каже, че се чакала в парк. Кой? Елена. 3 урока има, айде си мога да му позари. Стига бе. Ей, тати, защото си чиста като... Добре бе. Ето, ай си. Последно. Ой, надяда, хубаво. Не, нали имаш слива? Дай на мак. Айде дай на мак, нахрани го. Ето мак. Сега ще да не те хапне. Не. Не ли си мак? Дай на ми. Дай тати ще седи. Дай на тази. Още искаш. Еми няма повече, стига. На другата ръка. Ой, гледай копа скача. Дай на слива на ми. Хайде на защо. То нали има такова дете като него, дали му една слива в едната ръчичка, другата и като една третата слива почва да плаче, че няма с какво да я държи. Няма трета ръка, няма. Кой Дяна? Ой, леко. Идвам. Не иска да идва при мен, аз може да се взема малко, обаче не. Добър си, затваря, че му много мъка. Идва, мамо. Затваря, че му много мъка. Ето сега идвам. Тати, готов ли си? Да, готов съм. Вече чакам.